21 януари е денят на родилната помощ. Днес празнуват лекари и акушерки, с чиято помощ се ражда нов живот. Хората с бели престилки са неотлъчно на работното си място и в делник и в празник. В деня на родилната помощ, когато би трябвало да празнуват лекари и акушери, които дават нов живот, ние ги сварихме в операционната, където в момента помагат да се роди следващото бебе, жител на град Ямбол. В операционната зала доктор Пламен Рибаров и доктор Стоянка Мантарева израждаха следващия жител на Ямбол. В ръцете им проплака момченце, което майка му нарече Илия. Както всеки един празник, сме изпълнени с усещането, че въпреки трудностите, които срещаме, продължаваме напред и ще има още много такива. Имам предвид в ежедневната си работа и си пожелаваме много празници още такива да изкараме. Както виждате, за нас празника е относително понятие, защото току-що излизаме от операционната, така че това е нашето ежедневие. Благодаря ви, мислите са много хубави, роди са поредния българин, да е жив и здрав и да се множат и все да има повече деца. Честит празник на екипите в родилното отделение на Ямболската многопрофилна болница.